Dream. Името, което някога отекваше във всяко едно кътче на Майнкрафт общността. Зад зелената усмихната маска се крие история на възход, противоречия и империя на ръба на срив. Това е възходът и почти падението на един от най-загадъчните креатори в YouTube. Аз съм по-загадъчен, да си го знаете. Всичко започва през 2019 година. Dream. Тогава един не много известен ютубър качва видео за света на PewDiePie в Minecraft. Но това не беше просто поредното фенско видео. То беше изпипано и пълно с потенциал. До 2020 година Dream вече не беше просто Minecraft ютубър. Той беше истински невероятен, рядък, прекрасен, великолепен феномен. Dream SMP стана сърцето на Minecraft, съдържанието й беше навсякъде в YouTube. Както и покойният Technoblade играеше там. Неговите спидрънове бяха легендарни, помните ли тренда? Както и менхънтовете, of course. Мале, това е прекрасно наистина. Dream беше намерил кода за вируса Toast, тотален хит, съчетавайки умения, стратегия и спектакъл както никой друг. Вау, изглежда страхотно, нали? Но всеки ютубър или се отказва като P. Diddy, или е кенселнат. Да. През 2020 година обвиненията удариха силно. Обвинения за манипулирани спидрънове разтърсиха интернет. Както аз ви разтърсвам. Майнкрафт общността беше разделена. Фенове срещу скептици, подкрепа срещу критика. Dream публикува отговор, което е доста интересно, защото повечето ютубъри не биха направили така. Технически детайли, графики и обяснения. Но това само засили огъня, така да се каже. Още никой не знаеше дали всъщност е виновен. И може би и до сега не се знае. През 2021 година обаче Dream направи необразимото. Той свали маската. Но дори и това дълго очаквано разкритие не можа да избяга от критиките. Twitter. Извинете ме, X. За някой това беше момент, който са чакали винаги. А за други разбира се, че стана на меме в Twitter. Извинете ме, X. Интернет е жестоко място и дори Dream не беше защитен. То всъщност абсолютно никой не е защитен. Въпреки всичко, хейт, противоречия, мемета, Dream продължи, което между другото, дайте да отворим една точка, е наистина много добро, защото да продължиш след хиляди коментари хейт е нещо прекрасно. Пичове, представете си около 20 000 човека да ви пишат хейт коментари за това, че сте грозен, грозна или нещо подобно. Нали, много хора не биха издържали, биха се отказали. Но не. Той не се е отказал и продължи напред. Което е вау наистина. Той създаваше, вдъхновяваше и най-важното, оставяше верен на себе си. Точно така. Dream е повече от творец. Той е символ на възхода и падението, на триумфа и препятствията. И ако има нещо, което той ни е научил, то е, че легендите никога не умират. Както и Technoblade.